Скъпи съотечественици, измина една тежка трудова година за България. Година, в която страната ни бе изправена пред много работни дни, телефонни разговори, имейли, срещи и други причинители на умората. Година, в която новата власт, властта на почивката, дойде. По пътя на победата ние привнесохме в жертва много души и тела, но все пак Националната партия за почивка победи. Дойде времето на мира, спокойствието и покоя. На деня без график, на събуждането без сутрешна аларма. Дойде време и тези, които понесоха на плещите си тежестта на изборната победа, да излезат заслужен отдих. Настъпи момента създателите и лидерите и всички от предизборния щаб на НПП да се оттеглим в покой и да обсъдим хоризонталното бъдеще на страната ни. По време на своя градивен отдих ние ще продължаваме по всякакъв начин да се борим срещу умората, да прославяме таратора като начин на съществуване, а коктейла като средство на комуникация. Ние ще правим всичко възможно, за да печелим нови и нови последователи в стройните си редици на почиващите. Нека има слънце, за да има тен. Нека има вятър, за да има прохлада. Нека има море, за да има щастие. Нека почивката да пребъде. От позицията ми, дадена от властта, обявявам почивката за възможна. Призовавам нашия светъл пример да бъде последван и от други. Затова нека замълчим и просто се наслаждаваме на почивката. Чунгачанга си пасло, Чунгачанга е като бурито, Чунгачанга ги сложио, Чунгачанга и замопайо. Чудо полстро, житвено легко и просто, Чунгачанга.